Истинските герои са тези, които винаги намират изход. Ние само им помагаме. Unicredit Bulbank. Маш, дето Иван го произвел, беше какво голямо. От тая стая сме почнали да работим бизнеса. Да. Така се почнахме. Разширяваме се бизнеса. И до тук неща повече да се разширяваме. Не искам достатъчното, което сме постигнали достатъчно. Не си хорицата деца с нас, не искам други. Истинските герои са тези, които винаги намират изход. Ние само им помагаме. Unicredit Bulbank.